Защо ме спираш сега, господин полицай? Имам ли нещо в мене, познай? Виж под шапката, отваря жапката. Оста имам брат, точно рапкът ми се прави. Защо ме спираш сега, господин Защо ме спираш сега, господин полицай? Имам ли нещо в мене, познай? Виж под шапката, отваря жапката. Оста имам брат, точно рапкът ми се прави. Защо ме